ДПС, ще подкрепите ли кандидатурата на синдикацията на Зашерпа? Кандидатура на ГЕРБ и част от Обединените патриоти. Парламентарната група на Движението за права и свободи не е обсъждало постъпилите вчера две кандидатури за заемане на поста председател на КОМПИ. След като те внесат своите концепции, ние ще се съберем и много внимателно ще анализираме детайли концепциите на двамата кандидати. Разбира се, няма как да не отбележа и моето мнение, и на моите колеги за безспорната личност на главния прокурор, за безспорния професионализъм и качеството, което той притежава. И аз мисля, че богатство за всяка държава да използва този потенциал пълноценно и мисля, че КОМПИ е мястото, където този потенциал може да се развие, но трябва веднага след встъпване на длъжност на един от двамата кандидати, независимо кой бъде избран, да продължат законодателните промени, които висят в правна комисия, защото има някои неуредени въпроси, има някои пропуски, има някакви проблеми причинени от претрупаните декларации и така нататък. Надяваме се да работим изключително активно с новоизбрания председател в тази посока.